Здравейте с още от деня. Какъв знак са думите на президента Радев, че ще свика 49-тия парламент в първия възможен момент, след като ЦИК обяви неговия поименен състав? Дали държавният глава казва на политиците, че нямат време за да отлагат решаването на важните въпроси пред България, или смисълът е друг? Да се извърти за пореден път рулетката с мандатите и ако няма редовен кабинет, да се премине към това, което правим най-често в последните две години – нови избори. И днес първите и вторите по численост коалиции запазиха мълчание и допълниха усещането за някакъв план, на който още не му е дошло времето. Дали и това мълчание е честно към избирателите, е основателен въпрос. Днес в предаването ще говорим за срокове, мандати и преференции, но и за това какво очакват от новите депутати бизнесът и синдикатите. Ето кои са гостите. Ще решат ли изборите политическата криза? Коментар на професора по конституционно право Пламен Киров. И още, икономиката на държавата, какви са решенията? Дискусия между Ваня Григорова, икономически съветник на КТ Подкрепа, и Добрин Иванов от Асоциацията на индустриалния капитал. Професор Пламен Киров е вече в студиото. Здравейте и добре дошъл, професор Киров. Задавате ли си и вие въпроса като нас, защо не говорят победителите и вторите на изборите? Първо, защото най-вероятно не се чувстват победители. Това е краткият ви отговор. Ами, мисля, че всеки непредубеден български гражданин, който има някакъв поглед върху това колко е била избирателната активност и победителите са какви проценти, нали, излязоха на първото и на второто място в поредната надпревара за Народно събрание. И ще видите, че формулата на победата не е много така обнадеждаваща и не е много приятна. В политически тупик ли сме в момента? И той по-голям ли е от предишния път, предишните избори? Не, просто имаме същото, но малко по-различно. Нека сега да чуем какво казаха Асен Василев и Кирил Петков буквално преди минути пред нашия репортер Ирина Цонева и след това ще продължим нашия разговор. Националният съвет взе решение, че Продължаваме промяната няма да подкрепи кабинет с мандат или участие на политическа партия ГЕРБ. Националният съвет дава мандат на изпълнителния съвет да излъчи представители да водят разговори по политики с всички парламентарно представени партии. Ние ясно обещахме на нашите гласоподаватели един нормален европейски живот, което включва честни и свободни избори. Благодаря ви. Без разговори за кабинет, но с разговори по политики, виждате ли един добър живот на 49-тия парламент в този случай? Виждаме една добра перспектива към 50-тото Народно събрание. Всъщност това, което чухме, е една мъжка позиция. Тя трябва да бъде оценена подобаващо, по достоинство. Вижда се, че те не искат да разговарят с другите. Това да разговаряте по политики, да разговаряте за, да кажем, какво ще бъде времето утре или други ден. Кои са политиките? Кои са големите проблеми, които стоят пред България и кои са начините за излизане от кризите, които като че ли така са завъртяли в така едно много странно кълбо. Нещо да чувате за инфлация, за преодоляване на скока на цените и така нататък и така нататък. Просто ще си говорим за политики. Те са вътрешни и външни политики. Те са политика в сферата на здравеопазването, на образованието, опазването на околната среда и така нататък. Именно с призив... Акцентите къде са? Вие чухте ли ги? Именно с призив политиците да започнат да говорят за решаване на големите въпроси. Президента Радев днес каза, че възможно най-бързо ще свика парламента. Какво означава това според вас като срок? Той казва, изчаквам ЦИК да обяви имената и... издавам указа. Да, той ЦИК ще обяви имената, но може би президента има предвид имената да бъдат публикувани в Държавен вестник. Това ще стане във вторник, следващия вторник на 11-ти. И, както се казва, буквално на 12-ти той може да свика Народното събрание, като срока, който Конституцията дава, е едномесечен. Разбира се, президента може да свика бързо Народното събрание и
след великденските празници. Така че какво разбира той под най-бързо, само той може да знае. Каква е целта на това бързане? Най-вероятно целта на това бързане, ако може да бъде прият от парламента, от 49-то Народно събрание, закон за държавния бюджет. Така че следващото служебно правителство, което той назначи, след разпускането на 49-то Народно събрание, да може да изгражда своите действия и политика на един така добър, може би, държавен бюджет. Защото в момента ние така организираме своите приходи и разходи на базата на продължение на бюджета от миналата година. Много бързо вие прескочихте рулетката с мандатите и отидохте на следващия служебен кабинет. Смятате ли, че няма да може да се намери устойчива и успешна формула? Ами вие чухте изявленията на политиците. Все пак това не са единствените политици в парламента. Не сме чули още победителите от ГЕРБ. Ами победителите от ГЕРБ заявяват, че те никога няма да направят коалиционно правителство с Българска социалистическа партия. Предполагам, че на още по-малко основание ще направят коалиция с Възраждане, които пък изобщо не искат с никого да се коалират. Значи остава с Движението за права и свободи и Има такъв народ. Ама май, че там не достигат гласовете. 121 гласа в парламента, за да може да бъде излъчено някакво правителство. Имайки предвид, професор Киров, опита от последните кратки парламенти, как трябва да работи този, независимо от срока, в който ще работи, за да не повтори техния живот, в който се започнаха едни законодателни решения и не се довършиха? Най-вероятно ще се повтори същото. Само че с някакви вариации ще бъде внесен законопроектът за държавния бюджет. Така лелеяният от всички така политически сили в България законопроект, който трябва да обслужи съдебната реформа. Разбирайте, реформата в прокуратурата, не в съдебната власт. Нали? И около това ще се завържат така всички политически интриги и разделенията или обединенията в парламента в 49-то Народно събрание. Говорим си за стигането до нов служебен кабинет и е ясно, това повелява нашата конституция. Ако не може да се състави редовен кабинет, се преминава към управлението на служебния кабинет, само че ние това го виждаме в така продължение на 2 години и много често да се случва. Не е ли време и време ли е въобще да се мисли за промяна на модела служебен кабинет, ако той не е добре работещ в страната? Ами този модел е добре работещ. Защото коя е алтернативата на служебното правителство? Ако нямаше институцията служебно правителство, знаете ли кое правителство трябваше да ни управлява до този момент? Ако се върнем назад, кое? Правителството на Кирил Петков, което си тръгна от Дондуков 1 след вот на недоверие. Те до сега трябваше да ни управляват. Смятате ли това за нормално? Устойчиви ли са политиките обаче? Устойчиви ли са решенията, които може да вземе един служебен кабинет? Той е лимитиран с 3-месечен срок. И ние непрекъснато опираме до един кръговрат, служебен кабинет, кратък парламент, служебен кабинет, кратък парламент. Значи, кратък парламент, дълъг служебен кабинет. Да, всъщност прав сте. Така че, освен това, кои са политиките, които служебният кабинет не може да осъществи? Само онези, за които се нуждае от съдействие на действащ парламент. Всичко останало той може да прави. И, откровено казано, служебни правителства вършат по-добра работа, отколкото някои парламентарни правителства. Без да генерализираме, разбира се, да извеждаме като някаква закономерност това нещо, не бива да търсиме вината в президентската институция за това, че президента назначава служебни правителства или това, че някои хора се заседяха твърде дълго в креслата на служебни министри. Ние говорим за модела, а не за президентската институция. Това е альтернативата на това, че парламента не може да излъчи правителство. Професор Киров, нека поговорим малко за отминалите избори, защото те като че ли посочиха някои елементи, които бяха доста смущаващи. Но първо, кажете, машинния и хартияния вот
постигнали целта вота да бъде прозрачен, да бъдат удовлетворени всички идеи на депутатите от 48-я парламент? Ами, то трудно можем да говорим за някакви смислени и системни идеи. Това е бърникане буквално в законодателната материя на парче. Но това не е типично само за миналия парламент, 48-то народно събрание. Това всеки парламент го прави. Вие само ако погледнете колко пъти бил изменен изборния кодекс от 2014 година насам, ще видите, че всеки парламент нещо е пипал някой по 2-3 пъти. Добре, сега трябва ли да остане този смесен вид и за следващите избори? Смятате ли, че депутатите трябва сериозно да погледнат на начина, по който гласуваме? Вижте, начина, по който гласуваме, е технология. Самият факт, че има избирателни системи в европейски и не само в европейски държави, които използват хартиени бюлетини, и тази технология на гласуване действа добре и няма критики към нея, и тя е прозрачна. Така че създава сигурност в обществото, че това е в крайна сметка вота на народа и това са резултатите от изборите. Много по-малко държави използват машини за гласуване. Но да предположим, че и тази технология, ако тя предвижда съответните контролни механизми, и тя може да гарантира вота на избирателите. Но и едната, и другата имат своите положителни страни, имат и своите недостатъци. Ако имаш идеален модел на технология на гласуване, всички държави щяха да го възприемат. А такъв няма. Говорим за прозрачност. Видеонаблюдението осигури ли тази прозрачност? Не бих казал. То поначало се провали в начина, по който беше замислено и осъществено, но в крайна сметка такава събата на всяко нововъдение, което се въвежда набързо, без да се осмисли. Това беше предвидено като още една гаранция, че когато се пристъпи към определяне на изборния резултат в секционните избирателни комисии, все пак ще има някаква възможност за външен контрол за това, което правят членовете след приключване на изборния ден. Да преброят правилно бюлетините и да попълнят протоколите. Но това не може да бъде единствената и най-ефективната гаранция. Просто беше замислен като една допълнителна гаранция, както видяхме, не сработи особено добре. Видя се, че членовете на секционните комисии, председатели дори, отново не успяха да попълнат протоколите, не успяха да преброят, отново много грешки. Сега, вижте, нека да се опитаме да бъдем обективни. Тогава, когато имате два метода на гласуване, когато трябва да се отчита вот от бюлетини, хартиени бюлетини, вот от машини, естествено, че това затруднява членовете на секционните избирателни комисии. Сега, затова и като че ли повечето от председателите преди всичко, които бяха интервюирани, които заявиха своето мнение, предпочитат да бъде организиран машинен вот. Защо? Защото те нищо не правят. Те чакат да приключи изборния ден, машината приключва като разпечатва един протокол, който те просто пренасят в протокола на секционната избирателна комисия и без да броят нищо, събират всичко, отиват, предават го в районната избирателна комисия и си получават хонорара. Ако има как нищо да не правят, ще бъде най-добре. Тоест да си спестят усилията. Естествено е, че при това начина, по който бяха организирани тези избори, щеше да има проблеми с оформянето на протоколите, след това с предаването на книжата в районните избирателни комисии. Нещо, което сме го гледали и предишни. Време ли е обаче, професор Киров, да се помисли за един ценз, за един праг, който трябва да покриват тези членове на секционни избирателни комисии, за да не се стига до тези парадоксални, дори комични случаи, които ние наблюдаваме и показваме? Не, време е да се промени философията на организиране и провеждането на изборите, и то по отношение на начина, по който действат секционните избирателни комисии. Трябва да се помисли за някакъв професионален елемент, защото секционните избирателни комисии не са добре подготвени.
Ако тези хора са обучени достатъчно дълго време преди изборния ден и ако бъдат мотивирани да положат усилия, ми се струва, че ще се справят добре. Тогава, когато имате и непрекъсната промени в секционните избирателни комисии, включително в деня на изборите, вкаране на резервни членове, няма начин да не се получи това, което наблюдаваме. Искат ли политиците от вас съвети точно за този тип организация на вот? Точно от юристи, които се занимават с избирателни системи, като че ли не, макар че има достатъчно добре подготвени хора. Има така хора, които са работили в Централни избирателни комисии още от 90-та година. Да не споменавам имена, защото мога да пропусна някой, може да ми се разсърди, с които заедно сме работили в Централни избирателни комисии, но как да ви кажа, експертизата не е необходима на политиците, защото те по принцип знаят всичко. И когато предприемат изменения в изборните правила, те не подхождат така с оглед на това да бъде рационализиран изборният процес, така както би подходил един експерт. Целта е, ако има как да получите някакъв политически дивидент от правилата, по които се организират и провеждат изборите. Това е целта на политиците и това се повтаря още от 1880 година, когато е прият първият изборен закон след Великото народно събрание, учредителното събрание в Търно, което приема Търновската конституция и се провеждат първите избори за обикновено народно събрание. Нищо ново под слънцето в България. Добре, благодаря ви за този разговор в нашия ефир. Професор Пламен Киров, още от деня. Ето как продължаваме. Икономиката на държавата, какви са решенията? Дискусия между Ваня Григорова, икономически съветник на КТ Подкрепа, и Добрин Иванов от Асоциацията на индустриалния капитал. Кога служебният кабинет ще внесе проектобюджета за 2023 година в парламента? От Министерството на финансите казаха за още от деня, че предстои първо разглеждането му в Тристранния съвет и обсъждането му по министерства. Именно за това в разговора за параметрите на бюджета, както и за темите, върху които трябва да се фокусира парламента още в първите дни, ще говорим с Ваня Григорова, икономически съветник в Подкрепа, и Добрин Иванов, изпълнителен директор на Асоциацията на индустриалния капитал. Здравейте и добре дошли в нашото студио. Здравейте. Кои са вашите основни въпроси, които бихте поставили на този тристранен съвет, който предстои скоро да разгледа бюджета? Госпожо Григорова. За нас, разбира се, на първо място е минималната работна заплата. Още в края на миналата година имахме уверение от страна на служебното правителство, че ще има втора стъпка на увеличение през тази година още. Тъй като знаете, макар те да отказваха каквото и да е увеличение на минималната работна заплата, бяха принудени да направят минимално такова от 710 на 780 лева. Обещанието беше да има последващо увеличение. А за съжаление в разговорите в НСТС, които последваха, стана ясно, че няма такова намерение от страна на служебното правителство да изпълни обещанието си. Така че ние отново ще поставим този въпрос за увеличаването на минималната работна заплата. Ще поставим въпроса, разбира се, и за реформа на данъчната система, така щото да не се налага прилагане на чрезвичайни данъци, като данъка върху свръхпечалбите, а те да се събират както се прави в нормалните европейски държави. Към момента знаете, че в България корпоративният данък е един от най-низките, почти най-низкият в Европейския съюз. Най-низкият всъщност е в Унгария 9%, при нас е 10%. И след като наляхме милиарди в бизнеса, е редно по някакъв начин бизнеса да върне тези средства към обществото. Бизнесът е до вас, господин Иванов. Съгласен ли сте с тези неща, които госпожа Григорова постави като основни теми и тяхното решаване по този начин? Или може би не? Категорично не съм съгласен и то е логично. Това е работата на синдикатите, да искат това, което искат, по принцип. Но това не означава, че това е най-доброто за държавата и за хората. Това, което ще бъде предложено от Министерството на финансите като проект на бюджет, предстои да видим какви ще бъдат точно параметрите, но това ще бъде много голямо предизвикателство изработването на този бюджет, тъй като
Условията, при които е поставено Министерството на финансите, са неблагоприятни от гледна точка на изпълнението на приходната част и увеличената разходна част следствие на решенията на предходното 48-о Народно събрание. Очакваният дефицит беше обявен над 6%, като голямото предизвикателство е да успеем да се вместим в мастрихските критерии около 3%, което е свързано с... Как се затягат коланите с една такава ситуация, в която сме поставили? С мерки в двете посоки. Едната – увеличаване на приходите, и другата е орязване или намаляване на разходите. Всички тези предложения, които идват от синдикатите, са точно в двете обратни посоки. Увеличаването на минималната работна заплата ще увеличи разходната част. Бяха направени тези сметки с над половин милиард. Ако се увеличи в тези размери, в които искат синдикатите, повишаването на данъците, това, разбира се, в прерогативите на решенията на едно народно събрание, но това не трябва да се прави. Промяната на данъчната система е нещо, което трябва да има консенсус в обществото, трябва да има оценка на рисковете, на ползите от една такава промяна. И категорично България не трябва да променя данъчната система, защото тя е пример за ефективност, и това го доказва и събираемостта на данъците, и начина, по който работят данъчните приходните агенции. Госпожо Григорова, инфлацията изяжда доходите, хората си позволяват все по-малко. Какви са решенията? Само с увеличаването на минималната работна заплата ли, или настоявате и за други методи, по които могат да се увеличат доходите? Само да направя една вметка във връзка с данъците. Споменах вече, че данъците в България са най-ниските по отношение на богатите граждани и на фирмите. Може би преди около две седмици Подкрепа публикува един анализ, с който показахме, че най-ниските данъци в България всъщност водят, или поне това показват данните, сравнени с останалите европейски държави, до най-високата сива икономика в Европейския съюз. Категорично данните не доказват тезата, че тази африканска данъчна система по някакъв начин води до висока събираемост или до намаляване на сивата икономика. Тъкмо обратното се наблюдава. Пак казвам, преди около две седмици го публикувахме. Може да се намери на сайта на КТ Подкреп. Какво друго обаче, освен увеличаването на минималната работна заплата? Мерки срещу сивата заетост. За това говорим от години. Беше криминализирано укриването на осигуровки, но до сега не е известен дори един случай на работодател, който е осъден за това, че укрива осигуровки. За съжаление. Тоест, през 2015 година беше приет един кух текст, който нито веднъж до момента не се е приложил, така че да дисциплинира работодателите, които укриват осигуровки. Освен минималната работна заплата, другия начин, по който синдикатите могат да спомогнат за увеличаването на доходите, са колективните трудови преговори в предприятията, на място. Защото докато минималната работна заплата се определя до голяма степен административно и не зависи от усилията на работниците, то когато трябва да договарят собствените си заплати в предприятията, то тогава те трябва да са организирани и трябва заедно да преговарят с работодателя. Какво наблюдавам обаче? Само една реплика, ако позволите. Какво се наблюдава обаче при тези преговори? Работодатели, които са взели милиони от държавния бюджет като компенсации за високата цена на тока, ни казват, няма да дадем никакво увеличение на заплатите на нашите служители. Определено това е неприемливо поведение. Работодателите, когато работниците искат наистина колективно да получат увеличение на заплатите. Има ли случаи, в които работодатели отказват да се съобразяват? Вижте, България е страната с най-големия ръст на доходи за миналата година в целият Европейски съюз. Най-високото ниво на ръст на средната работна заплата. Казвате, това, че работодателите са щедри. Това ли казвате? Това ли означава? Тези данни статистически, които са от Евростат, означава ли, че работодателите не увеличават в
Средното повишение на работните заплати, на средната работна заплата в Европейския съюз е между около 7%, в България 18%, 17,7% в частния сектор. 10% по-високо увеличение. На трето място е България по ръст на минималната работна заплата за миналата година и предстои нов ръст, който ще бъде драстичен. Така че аз не съм съгласен с това, че работодателите не са социално отговорни и отказват преговори за увеличаване на работните заплати на работниците и служителите. Напротив, в тези времена на криза, в тези инфлационни времена, българските работодатели са социално отговорни и се опитват да компенсират, доколкото е възможно, каквито възможности дават бизнесите им, опитват се да компенсират загубената покупателна способност на заплатите на своите работници. Взимам повод от това, което каза госпожа Григорова за държавните помощи за бизнеса. Ето какво казва днес доклада си Организацията за икономическо сътрудничество. Държавните помощи за бизнеса заради високите цени на тока са били 3% от брутния вътрешен продукт и трябва по-правилно да се насочат към бизнеса. Диференциране на тези помощи. Не е ли време вече да се направи? Някои, които имат нужда наистина да получават, но други не. Специално ако говорим за енергийните помощи, трудно би могло да се направи диференциация. Ако говорим за останалите помощи, каквито бяха мерките по време на пандемията, мерката 60 на 40 останалите, там със сигурност трябва да има диференциация и такава беше направена в последния дизайн на мярката. Когато говорим за енергийните помощи, това не са помощи, това са компенсации. Това са пари, които бизнесът е надплатил на енергийните производители и те просто се връщат там, откъдето са дадени от бизнеса, от работниците и служителите, тъй като бизнеса разполага с тези пари благодарение на работата на работниците и служителите, с които работи. Така че за мен е диференциация, пак казвам, по отношение на енергийните помощи, доколкото ще продължи да ги има до края на годината, е трудно постижима, въпреки че може да се помисли за такава, която да насърчава енергийната ефективност и мерките, които да увеличат енергийната ефективност в предприятията, но по отношение на друга диференциация, която е основана на това дали едно предприятие е печелившо или е губещо, или пък някаква друг критерий, това ще доведе до изкривяване на пазара, това ще доведе до нарушаване на конкуренцията и не трябва да се допуска. Госпожо Григорова, говорим за данъци, за данъчни ставки. Как възприемате това, което вече се споменава често от някои икономически анализатори, връщане на прогресивния данък? Да, това е част от реформата на данъчната система, за която настояваме. Съгласни сте с това и ще го защитавате? Категорично това е част от предложенията, които правим всяка година, когато обсъждаме бюджета. Връщане на необлагаемия минимум и прилагане на прогресивно данъчно облагане. Но това е за физическите лица. По отношение на фирмите обаче предлагаме две ставки за облагане на корпоративната печалба. Едната може да се запази 10%, другата обаче трябва да стане 20% за големите фирми и фирмите, които формират високи печалби. Тук трябва да кажа, че съм съгласна с колегата по отношение на това, че не може да се диференцират помощите за бизнеса, за високите цени на ток. Не, това са помощи, защото вие ги дължите тези средства, тъй като пазарната цена е такава. Това е пазар. Но в крайна сметка, по някакъв начин, тези средства трябва да се върнат там, откъдето са излезли. Вариантите са два. Или през данъци, или през увеличаване на заплатите на служителите. И да, сигурна съм, че господин Иванов не познава всички случаи, в които работодателя отказва да даде буквално една стотинка увеличение, но аз съм част от преговорни екипи в такива колективни трудови преговори. Съвсем пресния случай са обекти по българските летища, в които тези, няма да казвам името на фирмата, все още, където очевидно е, че няма как да няма възможност за увеличаване на заплатите, но работодателя се възползва от ситуацията такава каквато е и казва, не, няма да дадем
никакво увеличение на заплатите. Очевидно е, че тук имаме неприемливо изкривяване, очевидно е, че виждаме източване на държавния бюджет, което по никакъв начин не се връща към обществото и това е неприемливо. Усещате ли подкрепа от третия партньор в Тристранния съвет, от държавата, по отношение на всичко това, което предлагате, обсъждате? Стига ли се до консенсус или силово се налагат с някои решения? Третия партньор, държавата, в лицето на служебното правителство, опитва се, доколкото е възможно, с прерогативите, които и с правомощията, които има самото правителство. Но при липсата на парламент, когато говорим за бюджет и когато говорим за належащи реформи в системи, държавни системи, всъщност възможностите на служебното правителство не са големи. Затова и големи са ни надеждите по отношение на 49-то Народно събрание. И се надяваме, че депутатите ще изпълнят в пълна степен клетвата, която ще положат след няколко дни, а именно да работят и всичките си действия да се ръководят от интересите на България и на българските граждани. Защото не виждаме това в последните няколко парламента. Те трябва да загърбят политическите си интереси и личните си интереси и да поработят в името на България и на българските. Госпожо Григорова, и последните думи ще са вашите. Устойчив кабинет, редовен, в рамките на 49-я парламент, виждате ли вие? Ще се повторя. Зависи от силата на натиска на Американското посолство. Доколко то ще бъде настоятелно в това двете коалиции, които са на първо място, ще формират кабинет. Иначе има и други варианти, разбира се. Те няма да са толкова устойчиви, тъй като не правят 50%. Но дори опасявам се да се случи тази коалиция между първите две коалиции към момента, няма как да няма различни мнения вътре. И двете са десни, и двете настояват за финансова дисциплина, което не е добър знак за българските граждани, но това ще доведе до, опасявам се, не до социален мир, а до социално напрежение. Не може да обещаваш свиване на разходите и благоденствие. Двете неща се противоречат едно. Само една дума. Добре, последно, опасенията са ни наистина, че преди да бъде решен въпросът с формирането на парламентарното мнозинство и избор на редовно правителство, отново стои големия риск от внасянето на проект на бюджет за 2023 година, тъй като е възможно да изпаднем в ситуация, в която политическия популизъм да процъфти. Добре, благодаря ви. Така се разделяме. Довиждане от нашия екип.